Здравейте, вие с работилница вкусна храна, а днес ще ви представим брутално вкусна рецепта за кекс, така че нека да започваме. Нужните продукти за рецептата може да намерите в описанието, всичко описано подробно. За начало започваме с 3 яйца и към тях добавяме захар. А в отделна купа слагаме брашното, към него добавяме бак пулвер. След като сме сложили бак пулвера, добавяме 1 чайна лъжичка сода и 1 чайна лъжичка сол. Накрая добавяме и какаото. Ще ви дам един съвет: винаги смесвайте сухите съставки отделно и след това ги добавяме към другите съставки, така ще се получи по-добра консистенция и по-добра смес. Объркваме добре сухите съставки. След като вече сме ги объркали, добавяме и ваниловата захар. Следващата стъпка е да си вземем една малка касеролка и да разтопим масло с шоколад в нея. Може да изберете какъвто искате шоколад да използвате, няма никакъв проблем. Накрая добавяме сухите съставки към яйцата и захарта. Започваме да бъркаме хубаво. След като сме разбъркали добре сместа, добавяме и киселото мляко. И продължаваме да бъркаме до горе-долу ето такава консистенция. И накрая добавяме шоколада и маслото. Аз използвах шоколад за мазане, не цял шоколад, затова се получи по-течно, но това не е никакъв проблем. След това добавяме топла вода. И накрая добавих фъстъчно масло по желание. Ако не искате, може да не слагате фъстъчно масло, може да сложите каквото друго прецените или може да не слагате нищо, а да си го оставите така. Бъркаме хубаво, за да може всичко да се смеси добре и продължаваме напред. След като сме готови с сместа, намазваме с масло една форма за кекс и слагаме сместа вътре. Ето как изглежда. Слагаме във фурната за 180 градуса 25-30 минути някъде, но вие ще разберете когато е готово. Аз лично разбирам когато е готово с клечки за зъби. А ето и крайния резултат. Уникален кекс. Вижте. Препоръчвам ви да пробвате рецептата, защото е доста сполучлива и се получи добре и ни хареса. Така че препоръчвам да я пробвате. Това е крайния вид вече. Така че пробвайте рецептата и не забравяйте, ако видеото ви е харесало, да се абонирате за канала. Благодарим за вашата помощ и за това, че подкрепяте канала. До нови срещи!